Кайза, а Бела Нисе Исел с едно към Аршавин. Спечели Аршавин от Лука Саша. Вандерсон влиза навътре. Грешно подаване на бразилеца. Куантаев предоставя на Аршавин. Има вече 4 мача и 1 гол за национална отбор на Казахстан. Сюмбаев. Аршавин. Аршавин добре към Куат. Аршавин. Сюмбаев. Исел за Аршавин. Пред излезе централния нападател. По-скоро се върне към централния кръг. А не за да овладее. Сега върната на левия фланг. Аршавин протегна край в зала. Аршавин. Сюмбаев. Игор Пластун отново сигурен. Аршавин.